Здравейте на всички! Започвам видеото така, защото днес искам да отворя тази пратка с вас. Това са календарите, които ви бях споменала в едно от видеята, че съм поръчала. По принцип, миналата година бях поръчала календари, но сториха някак обикновени. Тези поръчах от Pixi. Ако имате Lidl Plus, мисля, че до януари месец имат 15% отстъпка. Аз поръчах 3. Нямам търпение да ги отворим, да ги видим заедно. Така че въпросните календари дойдоха. Също така, освен календари, те имат и фотокниги. Можете да се направите. Аз всъщност ще поръчам и от тях покрай празниците. Така че ето, това означава да отвориш. Така прослутата пратка. Най-накрая, ето така пристигат много хубаво опаковани въпросните календари. Ето, можете да видите. Ето, тук ги поръчах. Ако желаете, можете да разгледате. Както казах, ако сте си инсталирали Lidl Plus, я да видим. Тук има и нещо друго. Картичка от тях, което е много мило, благодаря за което. И ето да отворим нашите календари, които са много красиви. Така започнах с изписването на Никол да създам календара. Мисля, че на 100% ще си заслужава. Много съм доволна от това, което виждам за момента. Така че не се колебайте, препоръчвам ви ги, поръчайте от тях. Сложна работа е да отвориш няколко календара, но всъщност ето ги най-накрая от тях. Да отворя въпросните календари. Ще извади един, за да го разгледаме заедно. Много, много, много съм доволна. Това е Никол за януари месец. Също така имате опция да си изберете през месеците. Аз поръчах този със сезоните, има други дизайни, както казах, можете да ги разгледате. Ето тук на въпросният март месец съм сложила ето тази обща снимка с майка ми, с баща ми. И ето тук съм отбелязала рождения ден на баща си. И мисля, че за подарък са идеални. Един такъв календар струва да се направи 29,99. Мисля, че ако не се лъжа бяха. Но ако, както казах, имате и Lidl Plus, можете да направите така, че да имате и 15% отстъпка. Мисля, че беше до края на януари. Можете да видите в приложението. Моят месец, ето, с моята малка принцеса. Наистина календарите си заслужават. Така че съветвам ви, поръчайте си, няма да съжалявате. Така че това е. От тук нататък те ще са моите изпълнители за календари и за другите неща, свързани с хубавите празници. Така че, да. Ето това са въпросните календари. Ако питат заслужават ли си, определено си заслужават. Нямаше как да не сложа и тези две мои любими красавици. Само че сега като разглеждам календара, съм забравила да напиша датата, на която Маша има рожден ден, разбира се. Но това ще го поправим до година. Така че календарите са топ. Препоръчвам ви ги. Ако ви е било интересно, а надявам се да ви е било, мога да ви пожелая само хубав и успешен.